Елате с нас да ви разходим в Кремиковския манастир Свети Георги Победоносец. Разположен на южните склонове на Стара планина, на 4 км северно от квартал Кремиковци в София, местността Градището, манастирът пази останките от стара крепост. В манастира и до този момент текат дейности по реставрация и изграждане на още крила, както и музей. Храмът в предверието на манастира е стаил в себе си стенописи от 1493 година. Историята помни манастира като убежище, дом и хранилище за знайни и незнайни борци за свобода. А в днешни времена стопанството на манастира е частично възобновено и в него се произвеждат биопродукти, които могат да бъдат намерени в малкото магазинче. Огрян от слънчевите лъчи под сянката на борове столетници, гледащ пряко към Витоша планина, манастирът създава усещане за спокойствие и топлина. Из двора свободно се разхождат зайчета, пауни, кокошки и други птици, които радват малки и големи със своето любопитство и спокойствие, въпреки десетките посетители. Непосредствено под манастира още една атракция прави посещението му незабравимо. Дружелюбни сърнички спокойно се припичат на слънце и хрупат слама за радост на децата. На тръгване от Кремиковци задължително се отбийте, за да видите Кремиковското езеро. Рудник Кремиковци спира да функционира през 2004 година и към днешна дата е голямо цветно езеро, заобиколено от стъпаловидна стена, напомняща за труда, който е кипял по тези места. След хубавата разходка може да хапнете готвена храна от близкото семейно ресторанче, където любезни стопани ще ви посрещнат с усмивка. Ако видеото ви допада, харесай, сподели и последвай. До нови срещи!